Здравейте хора, аз съм Надя и знам, че миналата година не качих видео за последното ми видео всъщност за 2018 година, просто причина, че аз го снимах, но всичко толкова зле се бъгна, че просто нямаше как да го кача, не искам никакви оправдания да има, просто нямаше как да се качи новото видео, затова правя това, което е първото видео за 2019 година, също първото видео за 2019 година, което е супер важно за мен, защото тази година Пловдив е европейска столица на културата, нещо, което съм супер радостна и съм радостна и за това, че и аз в някаква степен допринесах за това, защото ето тук може да видите, не искам по никакъв начин да си стъквам нищо такова, но 2013 година, когато бях, даже нямах навършени 13 години, участвах в Античния театър в един спектакъл, който беше именно за подпомагането това Пловдив да стане европейска столица на културата. Сега, отплесваме се от това за момент, защото днескашното видео ще е в някаква степен мотивиращо нещо. Омага, всеки влогър го прави в момента, факт. И въпреки това реших да направя едно такова видео, което няма да е типичното мотивация. В смисъл, искам да ви скажа моята история, това което аз съм направила за да постигна тялото, което имам в момента и което продължавам се стрима да надграждам нагоре и нагоре и нагоре. И ще ви обясня всъщност как точно го постигнах това нещо. Споменавала съм ви няколко пъти в мои лайв чатове, които правя доста често, между другото, в Инстаграм. Ако не ми знаете Инстаграма, долу в описанието е, може да ме последвате, да разберете първи най-новите новини около мен. Това, което ще направя днес е всъщност да ви покажа и да ви разкажа как отслабнах с близо 30 кг за рамките от 4-5 месеца максимум. 4 месеца някъде. Нещо, което, между другото, не смятам, че много хора са пробвали такова нещо. Може и да са пробвали, но поне аз не знам за такова. Ама на това, че аз не гледах някакви рецепти в интернет, диети, каквито и да е било там глупости, за примерно картофена диета или някаква друга диета и да реша, че това трябва да го спазвам и така ще стане. Или да хода на лекари и някакви такива неща. Не, аз съм минавала и през лекари, минавала съм и през какво ли не, но не ми помогнало така, както аз сама всъщност измислих, така да се каже, това. Може да има нещо подобно. Аз не съм чела подобно нещо, лично сама си реших да си го направя по този начин диетата, въпреки че това не би го нарекла диета. Сега ще ви обясня защо. Направо започвам с яденето ми всеки ден, какво ям, от какво се решавам и така нататък и вие вече ще прецените след това дали искате да я спазвате, да имате до няколко месеца хубаво тяло за лятото, примерно. Или според вас това са глупости, които ви говоря и не искате да занимавате с такива прости и да ви остава да си правите каквото искате, да си ядете дюнерчета и така нататък. И така хора, не смятам да ви обяснявам понеделник, вторник, сряда, четвъртък и така нататък какво ям през деня. Просто ви казвам с какво се лишавам и какво по принцип ям. Което е разнообразно и същевременно помага. Явно, че помага. Значи лиших се категорично, спрях да пия газираното, спрях да ям дюнери, защото това е наистина мега мазно нещо. И леко ограничих сладкото, но не съм го спряла. Всъщност това е хубавото, тъй като в интерес на истината аз преди няколко години въобще не обичах да ям сладко, но от може би 2-3 години насам нещо се промени в мен и много обичах сладко, много обичам сладко. Но сега успях да конфигурирам така нещата, че всичко да е точно, как се казва. Няма да ви лъжа, бях близо 105 кг преди да си измисля това цялото нещо, за да ги сваля. Бях 105 кг, да правилно ме чухте. Вярвали ви се или не, толкова бях. В момента съм 67 кг, което за мен е доста голям успех и съм доста щастлива от този факт. Имайки предвид, че аз от съвсем малко спортувам 1 трилион неща и въпреки това по почти никакъв начин не даде резултат на начина, по който изглеждам. Въпреки това аз продължавам да го правя, защото това е нещо, което аз наистина обичам и харесвам. И в крайна сметка случи това. Сме да обяснявам повече, нека да започнем по същество. Аз закусвам с... хубаво първо да кажа, да разграничавате яденето. В смисъл да го правите по часове. Това е много важно. В смисъл така открих, че е доста по-лесно и доста по-полезно в някаква степен.
Примерно, аз не обичам да ставам много късно и ставам понякога доста рано, затова и закусвам към 9-9:30 най-късно закусвам. И мога да закуся както мюсли, така и несколько и така нататък. Хубаво е, когато си правите такива зърни закуски, да е с кисело мляко вместо прясно мляко, защото е доста по-лесно усвояемо от самия организъм. Така са ми оказва лекари, не знам доколко е вярно, но по принцип така го правя и на мен ми е по някакъв начин по-вкусно. А може да си закусите и една филийка хляб, която между другото хляба е черен хляб, не е бял, защото е много по-здравословно. Една филийка черен хляб, ако искате, може да намажете с маргарин, масло, отгоре луканки, лютеници, може и сандвич да си направите, но е хубаво да е черен хляб. Пиенето на течности може в началото, ако искате да има малко по-бърз ефект, е хубаво да пиете само вода и да не пиете никакви други течности. Но ако искате да не се лишавате толкова много, може да пиете всичко без кафе и без газирано. Мисля, даже и кафе може, но не е толкова препоръчително. Главно е без газирано, без абсолютно никакво газирано е най-добре. И за десерт ябълка. След всяко ядене е хубаво да хапнете една ябълка, за да може... Не знам как точно да ви обясня процеса, но е просто по-полезно. Изключвайте също така и бананите. Това категорично спрете да го ядете. Знам колко е вкусно, знам колко е сладко и яко, но е възможно най-вредното нещо, което може да се причини на организма, така че по-добре не дейте. Обяда ми е към 11:30, 12 часа, 12:30 най-късно. Гледам да е 1 часа, айде в най-крайния случай. Отново, мога да ям каквото искам, като първо някаква маджа, която баба ми е направила или аз съм си направила нещо, няма абсолютно никакво значение, но мога да сложа толкова, колкото ще изям с една малка филийка черен хляб. Това слагате си малко и ядете толкова, колкото е с една филийка черен хляб. Дали ще си раздобите на такива трошички или на някакви големи хапки, си зависи от вас. И също, изядете ли вече филията, оставяте яденето, дори да е останало, по-добре го оставете. Просто е много по-добре, по-здравословно така. Поне аз така съм го открила, за други може да влияе и да не е точно така, нали, да влияе по друг начин, но всеки е за своя си организъм. Аз просто казвам как е при мен. След това отново една ябълка. След това трябва да издържите до към 3-3:30, когато може да хапнете което си пожелаете сладко. Дали било едно рече от любимия ви шоколад, или една вафла, или нещо такова, може да си хапнете каквото искате сладко, шоколад и така нататък. И след това вечерята ми е задължително преди 7 часа, защото не знам, просто така е по-здравословно и преди съм чувала, че така е по-здравословно и да, просто за това го правя. Не мога да ви кажа точните факти, защо е така. Може би организма допреди 7 часа така го усвоява по-лесно. Нямам никаква идея, не искам да ви кажа някакви неща, които може да са грешни, просто знам, че е по-здравословно така. Не знам колко пъти повторих здравословно, да. И отново може да ядете манджата си, която си пожелаете с една филе хляб, това е абсолютно също нещо. Пиете вода или някакъв фреш степче, ако искате, няма проблем. И за десерт една ябълка. И примерно моята вечеря беше някъде към 5:30, 6 часа, 6:30 най-късно. Където и да сте, аз лично, когато трябваше да ходя на някакви места, някакви събития, ях в точното време, зависимо къде се намирам, изгледам да се каза един круасан ще вечерям, но е важно да изгледа да си взема нещо в дадения час. Това трябва доста стрикно да го спазвате. И дори да съм канена на някаква гала вечеря, нещо такова към 8-9 часа вечеря и така нататък, аз лично бях с такъв организъм, че в мисъл така си бях направила нещата, че въобще да не ям на даденото събитие, колкото и да искам, колкото и така нататък е по-добре да не. Но ако е някакъв рожден ден, сега примерно може да си позволите само от тортата да хапнете нещо такова, но по-добре въобще не яще време на спазването на тази диета, да го наречем. И така, общо взето ми се повтаря всички дни. Разбира се, е хубаво и да спортувате, но дори да не спортувате, пак би имало ефект. Казвам го, защото една приятелка също пробва това нещо, което измислих. Вероятно, може и да има такава диета. Аз не знам за нея, затова казвам, аз съм измислила. Не ме винете, ако има нещо подобно. Аз не съм чела такова нещо, това казвам, че аз съм го измислила. Няма да обяснявам повече. След споделих моите измишлотини, да кажем, на една приятелка. Тя също е пробва и за една седмица също свали драстично килограми, което наистина е за което. И знам, че някои от вас ще ми кажат,
толкова бързо сваляне не е толкова хубаво, защото след това ще има обратен йо-йо ефект. Ами всъщност тази диета, аз това не казвам точно диета, защото това може да е начин на живот, в смисъл начин на хранене. Може след времето и вечерта да си похапвате повече и така нататък, но пак ще ви е някакъв режим, най-малкото по часове или нещо такова, което ще ви е доста по-лесно да смятате каквото и да е било и ще ви е доста по-полезно по този начин. А вече след втория, третия месец, разбира се, може и да не спавате точно стриктно и пак би било пак ще има ефект. И примерно вместо вафлички след обед, може да хапнете един мини дюнер, примерно ако толкова много ви седе нещо подобно. Но в началото е хубаво да имате сили, да се преборите с това. В началото, първата седмица, най-вероятно ще ви е по-трудно. Ако не сте достатъчно мотивирани, както и аз така не бях, кой знае колко много мотивирана. Въпреки това ще ви бъде много трудно, но минете ли тая една седмица, просто въобще няма да ви пука колко количество сте изяли, смисъл ще бъде окей. Не знам как да го обясня, не съм много добра в обяснението, но да. Това общо взето, що се отнася до моя режим, в момента е в смисъл от лятото насам е в малко по-различен етап, специално в момента моя режим, защото лятото нямах толкова много възможност да се храня. В смисъл, аз не закусвах сутрин, само към последните няколко седмици преди края на лятото, преди да се замина от Слънчев бряг. Всъщност тогава ходих и сутрин да закусвам, но закусвах почти нищо, защото това, което аз нямам по принцип, не присъстваше кой знае колко много в менюто там. Не, че не готвяха вкусно, имаше и доста вкусни неща, но аз съм такъв организъм, който аз съм много как да кажа, много претенциозно относно храненето. Примерно, както може би знаете от 10 факта за мен, аз не ям домати. Не ям нищо подобно, не ям много от манджите, 4 вида сирена и някакви неща, много рядко мога да ям. Салати, мисъл, моркови не ям, марули не ям и така нататък. Просто съм много капризна към ядене, така че няма как всичко да ми хареса. Имаше и яки неща, но гледах да не се изкушавам толкова. И за десерт си позволявах от време на време да язем примерно едно парче торта, но това ме случва за 3 седмици, да кажем, веднъж 2 пъти максимум. Но въпреки това, определено и лятото доста засично, особено тогава почти не се хранех. В смисъл, не закусвах, но честно казвам, храненето ми там даже беше в по-голямо количество, отколкото тук и всъщност само ослабнаха, тук не чак толкова бързо. И въпреки това случиха нещата. Не искам да обясня толкова много вече да ви отекчавам до крайна степен. Но това общо взето е нещо като моят режим, който спазвам. Ако го съчетаете и пък с фитнес, просто ще бъде прекрасно. Но това вече си е ваше решение. Пожелавам ви успех. Надявам се и вие да достигнете мечтаните си килограми. Аз все още продължавам да се боря към това, защото в момента съм ходила на лекар и така нататък и всъщност в момента не ми трябва толкова повече да отслабна, колкото да си стегна част от кожата, която въпреки че хода на толкова спортови работи, не може да ми се стегне толкова лесно, затова почнах да ходя и на фитнес, защото принципно зомби, тайбол, народни и така нататък. Окей, хода, обаче не ходех на фитнес. Затова почнах да хода сега и на фитнес, за да мога по-добре да си стегна всичките тези места тук, които краката ми са стегнати, само че тук горе не са, от колената нагоре не са и ръцете ми не са. Това е много лошо, много гадно нещо за мен, така че пожелайте ми успехи на мен. Скоро време да ги стегна за абитюренската да съм 6. И така, пожелавам ви успех с това нещо, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало това видео, знаете, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. И си обещавам през тази година да бъда една идея по-редовно на качването на видеа, защото в последните няколко месеца вие сами виждате, че не съм чак толкова редовно, но се надявам, наистина много се надявам това да се промени. И така, всички линкове към социалните мрежи са долу в описанието. Правя доста често лайв чатове, където отговарям всичките въпроси, където ви добавям и вас на видео, да си говорим и така нататък, така че може да последите инстаграма ми, фейсбука ми и така. Благодаря ви, че гледахте, обичам ви и ви пожелавам успех!